Тартауи! Летяло за булката, за принцесата! И за само барабани, и за вас ме снима най-добрата камера Хаити, Илхам Хаити, Европа!
Haide, pronunțăm original nostru, cu Jacob Papi. Thank you.
Парай поздравява младото семейство. Специално от Хулигана. От Михен. Haide,
сватки. Вечера дружба за сватките. Давайте дай.
să sună ea.
tesi, nasıl yaşanırmış sizde gözlüğü. Baka baka hayatınızı öğrensin. Kimde? Biz
imaš pare, ima pare. I prvo ima 30 točki za orkestere. За най-чаровния, специално за най-готиния, тише към вие на башко! Еще! Айде, дама! И шоу, шоу, и шоу, шоу, и шоу! Oh!
merge așa. Sağ olun, var olun, birden yorulmayın. Birkaç güzel